Интересни находки са открити при тази годишните археологически проучвания на античният Марцианопол, съобщи Иван Сутев, директор на Музея на мозайките в Девня. Изследванията на учените през този сезон бяха концентрирани в участък в непосредствена близост до сградата, която бе открита преди няколко години и в която има интересни мозайки. На бял свят са извадени останки от уличната мрежа на града, от канализационната и водопроводната системи, засечени са и нови сгради. Открити са и немалко интересни находки, даващи сведения основно за последният етап от развитието на античният Марцианопол, след като той става жертва на нашествията на различни племена, идващи от север. От ръководството на музея на мозайките еднозначно определят сезона като успешен. До този момент, този период от късния Марцианопол, след варварските разрушения, е сравнително малко проучван, малко известен. И всъщност ние станахме така свидетели на исторически на агонията на един хубав, добре устроен град, създаден в най-сигурните и най-силните години на империята. Освен успехите при разкриването на архитектурни и инфраструктурни елементи, от града археолозите са открили и над 300 монети, основно от бронз, които в момента се описват преди да бъдат включени във фонда на музея. Изключително интересна находка е и черупка от мида, която е била част от накит. За да стигне до Марцианопол, тя е преминала хиляди километри през античността. След справката, която направихме, нейната родина е Индо-Тихоокеанския район, източното крайбрежие на Африка. Отправихме точен паралел с нея. Как би изглеждала сега тази вече, тази от 2020 година, а тази е сигурно 1500 години по-стара. От музея коментираха, че след поставянето на камери и осветление преди няколко години, обектът не е ставал жертва на посегателства. Роля за това има и непосредствената му близост до сградата на полицията в града. Разкопките на Марцианопол през тази година бяха финансирани от Министерството на културата, от Музея на мозайките и проведени с логистичната помощ на Община Девня.